Повече няма да клякам. Ето защо силовите тренировки горят повече енергия, отколкото кардиотренировките. На пръв поглед изглежда, че кардиотренировката изгаря повече калории, отколкото силовата тренировка. Това е половината истина. Ако правите силови тренировки редовно, то тялото ви ще изразходва много повече калории в покой, отколкото би изгаряло по принцип. Повече мускули, по-бърз метаболизъм. Ако се опитваме да правим само кардио, за да отслабнем, то ще се замине дупето, ще се замине тонуса в краката, ръцете ще увиснат и на практика това, което ще се случи, е, че ще изглеждате по същия начин, но 2 размера по-малки. Силовите тренировки са абсолютно задължителни, особено при жените, защото жените губят цялата полза на това да изглеждат по-здрави, по-щастливи, по-самоуверени и още по-красиви в борбата си в това да намалят числото на кантара. Числото на кантара не е важно. Важно е как се чувстваме и как изглеждаме. Така че да се чувствате добре в него. Последвайте страницата ни за още полезни съвети.